Аз тази вечер Си малък. съм решил, не духайте там, че ме разсейвате. Тази вечер съм решил да ви споделя нещо интимно от моя личен живот. Моите колеги много ми завиждат за успехите ми с жените. Естествено! Колко едни успехи, колко толкова. Аз до сега съм преспал с 863 жени. Ама аз съм млад, още живота е пред мен. Ей, сега преди да дойда тук, бях с една студентка. Страхотна свирка ми направи, момиче. Моля? Страхотна свирка, ето я. Дура му мини. Ще я пазя е тук до сърцето си тая свирка. Е така. Не е важна бройката, приятели. Важни са спомените. Важно е да научаваш нещо от жените. Аз от жените съм научил много неща. Например, знам как е, защо ти е толкова малък на 46 езика. Що мен ме гледаш, бе? Абе, ти какво ме нарочваш, бе? Това е просто шоу. Да не е да се показваме анатомично как изглежда. Добре си, бе, много хубава риза. Супер е. И, значи, знам, защо ти е толкова малък на 46 Ти да ме гледа мене, бе! Аз се гледах и помисля, ме питаш на какви езици съм бях подготвил. На какви езици? На много. Добре, кажи на някакъв език, защото е толкова малък. На турски. Кажи. Бюрек мигри, ариридидиди, кудибридиди, мирик виривиди, чучук. Усети ли бавния процес на да стърса думата? Кючук няма нищо с малък. Кажи ми от розото беби, он лю пепи. Кажи го на немски. Да стройте ногт, да стрин. На италиански е грабници Цорев, а не Маркуччо. Сега стига съм се хвалял. Искам да ви издам тайната моя успех. Имам няколко изпитани метода, които винаги вършат работа. За какво методи? За любов. Да. Слушайте внимателно, няма да повтарям. Да речем, излязъл съм на барче и фиксирам самотна особа, приблизителна възраст, 19, 20 или може би 26, 27 години. Максимум 35-40. Максимум. Седи на бара и смуче. Смуче някакво коктейлче. Така с фанчица и се отекчава. Какво правя аз? Какво правиш? Приближавам се с леко пружинираща походка. Това сексапил ли е? Да. Както аз целия съм изграден от секс, нали виждаш? Значи приближава се с леко пружинираща походка амортизьор, така, на Запорожец. Още малко ще влеза във вашия телевизор и в хол, драги зрители. Затова се отдалеча. Пускам премрежения поглед, прибирам шкембето и опъвам рибиците и леко дрезгав глас казвам: бейби, може ли да те почерпя едно питие по случай първата вечер, в която ще спиш мен?